Казвам се Светослав Боцев и съм председател на мъжкия хор от Монтана, който от 2001 година функционира към Народно читалище Разум. Читалище, това е културна институция, каквато има навсякъде в България. 17 души сме в момента, на сцената сме 16, един не може да пристигне. 17 души сме. Репертуарът ни е църковно-славянски песнопения, българска хорова класика, обработки на фолклор и европейска музика. Сръбски песни нямаме в репертуара, но ще имаме. Сега предполагам, че ще се запознаем с вашия хор. Може да си обменим някакви ноти. Ами, ние още не сме се виждали с вашия хор, но можеме, надяваме се на такъв контакт, да. Ние имаме такива връзки с други хорове в страната и в чужбина.